Влизат, знаеш кои много ще боли. Изгрев пак ги уби. Ставаш играеш, не се търпи. От мен помни, долните ги бомби. Тежко при помпи. Има нещо, щом се усъмниш. Да, нали, странно ти звучи, всичко си личи. На гърба се мочи. Мен няма да лъжиш, минал да не пътиш. Няма да ме успееш, защото трас ми изтияш. Знаеш ме добре, кой съм аз и откъде съм. Докато се надяваш, аз нещата задействам. Моите мисли в Риме, как ще ти подействам. И ти кът мен при, аз на ще не съдействам. Бойчето сте лабави, хич няма ви. Изяждам хляба ви, ай па мама ви откачена. Кой се обърка вас възлачена, проститутка закачена на вена. Хакам ви до гърло члена. Работата е психично извратена. Болестта, да ти кажа, мая е вродена. Обаче в този случай проблема е ваш. Слушай катретите ги изгревския паш. Нареди пердаш и изпада депресия. Ти представяш си колко злоба е агресия. Има в нашите редове подбрани само гадове. Вие сте стадове и за нашо благове ви отваряме ядове. Що сте кучета отрепани, от вас само клепани. Чувам стига е Стефани. Мъчепани взимаш да даваш, кот имаш.